Здравейте, започва една от горе-долу интересните игри. Не горе-долу интересните, ми наистина една сериозна игра на Hunters 3 на 3. Аз съм Весо, игра с този ник, защото един мой приятел играеше с него. Продължих с него, за да натърпа малко повече победи. В Европа е игра на играта, версията 1.09b, преди адски много време. Играем 3 протоса, непознати са другите два, срещу Протос, Теран и Протос. Те вземат трите най-долни позиции. Ще забързам малко играта в началото, за да видим по-интересната част от нея по-бързо. Виждаме терена с бункер, решил е да играе на танкове. Първи зилот на оранжевия, който атакува. Няма марин все още, но скоро ще има. Лоша работа. Втори зилот. Трети идва. Очаквам скоро време да се зададе някой от противниците, затова съм скрил зилота отдолу. Нещо, което не мога да не знам защо. Тук нищо не се случва. Тръгва да го дърпа. Той зилот оцеля се пак. Успя да се скрие. Малко безмислено беше, но скривалището му беше все пак добро. Оригинално място за скриване. Може да го използвате в своите игри за напред. Битката продължава. Червения от нас. Всички останали са противници. Трябва да победим в тази игра. Трябва да победим. Малко ще забързам, да видя какво се случва. Докато атакувам през това време, аз пестя ресурси, реално погледнато. Ето виждате. И най-добрият начин, по който мога да ги изхарча, е да напускам нексуси. При условие, че аз атакувам, няма опасност, която да ме застрашава директна, защото да не ги пусна. Вярно, че е това за 800 минерала, изхабени, но ти дават една доста стабилна перспектива за бъдещи масовки, за бъдещи битки, които трябва да бъдат спечелени на всяка цена. Нямам без коментар, оранжеви няма просто какво да кажа за него. Валтури вече изкара, получават се много, много сериозни ситуации, в които трябва да подхождаме по много сериозен начин. От тук не може да се излезе. Те валтури определено ме отказаха. Продължават с атаката. Много страшно неподходящо място за тези сгради. Каноните отдолу са прекалено много. За разлика от тези горе, няма с какво да ги защити. Дори зилоти няма нашия човек. Добре, че червеният дойде да му помогне. Това беше наистина грозно. Трябва да се запуши този път, нищо да не може да влиза. Опитват се, но не могат. Зилото ударе, ще даде гърбината. Най-лесният начин да понесеш удар е да си паднеш на гърба. И те продължават да атакуват, искат се пак да го изнесат, което е добре за мен, защото аз печеля време. Печеля време, за да изкарам, познайте какво, кериери. В една игра 3 на 3, единият от партньорите да ти е нуб, другите два да са такива сериозни раси, като два протоса и теран. Трябва сериозно да се замислиш за нещо голямо, което да може да ти даде възможност да при една евентуална битка да останеш с много войска за разлика от противниците ти, т.е. да заложиш повече на микрото. Тези зилоти не има мястото тук и го установяват малко късно, губи ги от контрол, но все още им достатъчно, за да спра хода, ако решат да атакуват. И те го правят точно сега. Преценя, че каноните не са достатъчно, както и зилотите. Червения прави опит за атака от долната страна и от горната. Аз изнемогвам, едва ги удържам. Добре, че червения е близо до мен и помогна да ги разсеяме малко. Този зилот ще бие последния валтур. Но няма да има достатъчно войска, за да влезат в моята база. Така се очертава. Ех, тая мина, ако беше гръмнала, ще даде доста голямо предимство. Притискаме ги да не атакуват никъде, което е добре за мен, за да мога да изкарам малко повече юнити.
Също дори не съм ги пуснал, разчитам повече на кериерите явно. Зеления не беше включен в тази атака, той решава да атакува червения. А белия през това време решава да изпробва дали тук има експанд. По всяка вероятност вече знаят и атакува там. Аз правя опит за някаква войска да пратя да помогна, но неуспешен. Определено успяват да му нанесат много, много сериозни щети. Както виждаме и на едното, и на другото място. И на двете места. Терада ме притиска. Оранжеви, разбира се, се бара ушите. Той нищо не може да направи. Той дали играе Бродуар въобще. Съмнявам се, че го осъзнал това нещо. Пробите се впускат в атака. Разбира се, под прикритието на моите кериери, които изваждам. Диния не успява да се измъкне. Губя го от контрол и той умира. Пробите обаче са сериозно, сериозно алчни за убийства. Зеления продължава да атакува. Червения просто е изправен пред... всъщност няма дилема пред него. Той просто трябва да се защитава навсякъде където може. А той не може да се защитава никъде, защото няма почти нищо. Трябва просто да оцелее. Пускам кериерите да помогнат горната част, която вече почти е загубена. През това време атакува долната. Оранжевия се още се ослушва. Какво се случва? Разпръснати кериери, което не знам, не е много добре. Може да дава атак върху тях. Но добрата новина е, че зеления губи войската си на тази позиция. С не много добро микро. Лошата е, че червения го отнесе. Изгуби доста неща. Остана само в тези сгради с достатъчно пари, но с недостатъчно, с никакви проби, с които да може да се защити. Да напусне Нексус, да продължи боя. Под прикритието на кериерите, моите зилоти атакуват и ще нанесат сериозни убийства. Бяха 5-6 зилота, останаха 4. Сериозно количество войска убихме. Но и още толкова ни чакат център. Виждаме голяти. Положението е много лошо. Също трима играя в момента сам. Като двама от тях са протоси, всяка вероятно ще видим темпо или скоро време. Третия теренс голяти. Нещата са много, много, много сериозни. Двата експанда, които фанах бързи, определено оказаха влияние, за да се стигне до този момент от игра. По-добър вариант, просто не виждам как би се осъществил. Опит за атака. Оранжевия се намесва в играта. Време беше. Този команд център трябва да падне. Опита за атака все още не е приключил. Опитвам се да ги забавя по възможно най-добрия начин, за да мога да изкарам още войска отгоре. Ето, излизат няколко зилота. Стормове виждаме. Стормове, които някои от тях на точното място, някои не съвсем. Кериерите никога не бива да си почиват. Дори да атакувате с тях сграда, която не се движи, никога не ги оставяйте да почиват. Виждате какво става. За момент дори не ги оставяйте. Винаги трябва да са в движение. Абсолютно винаги. Целта ми е естествено само една. Да убия всичките Nexus и Command Center, които притежават противниците ми. В случай 6-то чувство ми подсказва, че те ще ми атакуват и трябва бързо да се връщам обратно. Грозен Storm. Този беше по-хубав. От тук от там опитам се да нанеса някакви щити. Още 6 кериера от горната страна, които определено успяват да убият доста войска. Доста войска. Може би пропуснах момента, в който трябваше да изпадна на тези две позиции. Отдавна го пропуснах. Два кериера си отидоха злополучно. Виждате атака отгоре, атака отдолу, губя по-малко от всякъде, но и те не губят никак малко. Колко апгрейда има тези кериери? Два за атака, за дефенс никакви, но два за атака е добра цифра. Добра цифра е, не знам дали ще бъде по-добре, ако ги бях сложил на едно място всичките, на две бройки, на една бройка всъщност. Но те са повече от 12, така че при всички положения трябваше да ги разпръсна.
Белия не му се чака повече, влиза, атакува. На мен също не ми се чака повече. Време и аз да атакувам. Темпорите по всяко вероятно ще дойдат, но преди това негови идват техните. Мисля, че успя да емпне. Да, емпна ги всичките. Време да се присъединят битката от този ъгъл. Белия е решил да остави оранжеви на спокойствие, видява, че няма какво толкова да му убива и решава да атакува направо моите темпори вътре в базата, но това е грешка, защото виждаме, че ги разпокъсва на две места. Средата остават нагоре, надолу и темпорите отново си казват тежката дума, сипвайки сторм върху тях. Тези светкавици са способни да унищожат абсолютно всичко. 110 демидж прави един сторм. Повече достатъчен, за да